следващата емисия новини е в 8. Вижте сега какво ще бъде времето днес. Добро утро и с прогнозата за времето. На много места в страната утрото е мъгливо, а температурите са в интервала от 5 до 9 градуса. Днес на страната ще има разкъсана облачност, която постепенно ще се увеличава. Предимно слънчево ще бъде в районите около планините. Температурите остават високи, макар че леко ще се понижат и днес максималните стойности ще са в интервала от 15 до 19 градуса. В София ще бъде около 15. Атмосферното налягане е по-високо от средното за месеца и остава без съществена промяна. До обяд в планините ще е предимно слънчево, но постепенно и там ще настъпи заоблачаване. След обяд е възможно да превали дъжд, а над 2000 метра дори и сняг. Над по-голямата част от Западна и Централна Европа днес времето ще е облачно с превалявания от дъжд и малко по-хладно от обичайното за сезона. Мадрид и Париж днес ще е около 10 градуса. За разлика от това, в Европейска Русия ще прониква твърде топъл въздух. Над Балканите времето остава сравнително топло, превалявани от дъжд се очакват главно западните му райони. През почивните дни в началото на следващата седмица в нашата страна ще има променлива облачност. В сутрешните часове в равнините и низините ще се образуват мъгли, които бързо ще се разсейват. Възможно е в събота да превали и слаб дъжд. Температурите остават високи и през деня те ще са в интервала от 15 до 20 градуса. Това е прогнозата за